TV News с нашия водещ Дим по 19-18. Здравейте, хора! Това съм аз, както чухте. Дим по 19-18. И започваме с първата новина. Най-великата новина на света. Памела Андерсън дойде в България. Най-после. И хора, приветствайте самата Памела Андерсън! Тук ли трябва да си мина? Здравей, Рич! Добре, как е? Баста, бе, хора! Не, май имам рядък косопад. Отивам да си напудря носа. На женски това означава да отидеш до туалетната. Добре, ще се върнем след малко. Така, за втората новина. Ще се върнем след малко. Така, втората новина е за прасето Порки. Прасето Порки беше най-добрият приятел на всички. Ма на всички. И за жалост, стопанинът му бил много гладен, защото тази зима беше ужасна. Но главата на прасето Порки му оцеляла. И така, нека приветстваме самото прасе Порки! Върнахме се, хора. Имахме едни технически проблеми с прасето. Мисля, че ме видяхте. Паднах. Жестоко се раних. Да. Сега, третата новина. Така, третата новина за рибата Джери и нейният стопанин. Не знае, но тя е изчезнала. И той е бил много тъжен. Така. И искаме да го чуем в предаването. Господине, добре ли сте? Не съм добре. Оставете ме! Повече няма да идвам в канал, в туалетната ви канал или не ме е грижа. Те сега си ме следил с той телевизора. беше Кенефа TV с Памела Андерсън. Мен, водещия, Димо 19-18. И аз като коментатор РСБГ. Абонирайте се за още клипове. Той е обратно. Айде сега. Довиждане, хора.